Здравейте, пак сме на Стоманен ловец. С валкирията ще ги мачкаме. Да видим къде са дроповете. Един вълк, ама и някой го стреляше. Лошо, всеки момент може да дойде. Интересно, не идва. Толкова по-зле за него. И по-добре за мен. Интересното е, че като убих вълка и взех дропа му, не качих първо ниво за второ. Он е избрал да ходи да взима зеления дроп. Така. Аз пък ще вдигна нивото, като взема жълтия дроп. Че съм много бавен, а това не е добре. Той ще ме изпревари годината. Тия стандартни снаряди не пробиват. Ела е, пиле, ела бе, няма къде да бегаш. Няма се лекуваш. Така, ходи се лекува някъде другаде. Така, добре се движим, взехме скорост, взехме радара. Взехме и средната топалка. За сега няма врагове наоколо. Не съм се резеректвал, има 2 минути и половина, което е добре. Спокойно мога да си обикалям без да ми дреме. Едно зайче има отсреща, не го оцелих. Няма нужда да гоним зайците, без той нищо няма да ни даде, като го убием. Опа! Тук някой е дошъл да взима жълтия дроп. Време е за двубой. Екшън! Така, той го почерпихме, ама станаха двама. По-добре да бягаме. Наоколо няма дропове. Бягаме си и това е. На този ивент, който е голям биткаджия, най-много да умре. Бегането му е майката, далече от проблемите. Значи остават 10 секунди до синия дроп, това означава, че ще пусне и другите дропа наоколо. В момента сигурно всичко е обрано. Ето, пускам радара, няма нищо. Така, добре, вече пуснаха другите дропове и почваме да обираме. Опа! Мечка! Добре, мечката ще помогне да вдигаме нивото по-бързо. Но някой не се завърти тук да ни създава проблеми. Ето, вдигнахме и броничка. Ела, пиле. Ела, изкуствен интелект, какво се въртиш? Така, благодаря за дарението.
Сега вече става сериозно. Кой умре, умре. Така, май там двама се бият. Дали мога да почерпим някой? Да, успяхме да му вкараме един шот. Надявам се, че няма да дойде да се бие с мене. Оплашен от щетата, която му нанесах. Добре, вдигнахме всички видове брони. Остава голямата топалка. Така, това може да го почерпим. Не го цели. Добре, тази петица. Той се сби с вълк там някакъв. Ако вземем дропа и му налетиме, ще е добре. Не го пробига. Гати играта. Добре, това влезе. Ела тук е, приятел. Къде отиваш? Ела, време е да умреш. И да се резерекнеш на друга карта. Не пробива. Пак ли минах на обикновени снаряди? Нещо май ме стреля допълнително или ми се струва. Време е да сложим злато, защото той е взе да се апгрейдва нещо. Той ще ми играе около камъка явно. На пълни гащи. На пълни гащи и май трябва да вземем дропа, а после се разправяме с него. Няма да го гоня. На време се изтегли, защото още някой идиот идва. Иска да вземе каймак. Ма няма да стане този път. Объркал си, приятел. Така, дай да си вземем и последното ниво, пък тия нека се трепат. Отляво има и синдроп. Той ще е проблемен за взимане, ама май нямаме особено голям избор, трябва да го вземем. Отгоре на всичко е единствения, срещу 5 танка съм. Това ще е голям успех, ако го вземем. Гледай, веднага почва да ме стреля. Че го не оцелих. Че и втори дойде. Нормално, очаквано. Он не свърши снаряд, сега и той си му свърши снаряд. Поне го почепи. Добре, взехме го. Сега малко турбо и бегаме. Да видим, това ще го удариме. Добре. Да си знае. Другия пак да дойде. Така, в края на играта сме, все още сме много танкове. Това пак не го оцелих. Нека се бият. Тук около тази скала не е много добре. Отсекай!
от всякъде могат да минат. Добре, тия се отказаха да се бият с мене, което е много добре. Има син дроп, който ще се бият за него. Имам всичко необходимо да спечеля играта. Взимаме жълтия дроп, ако ми даде турбо ще е много добре. Опа, много бързо взеха синия дроп. Явно другите насякъде са кашет. Нати, тъпаник. О, тук ще се биеме. Кой ще оцелее? Ела тук е. Какво пускаш? Киселинки? Нати. Не можа да зареди май. Ела бе, ела. И ти ли свърши снарядите? Добре. Така. Ела. Така, време да се излекуваме, че става лошо. Добре, имаме всичко необходимо. 2 турбота, 2 ремонтни кръга. Само глупаците да не ме нападнат, ама най-вероятно ще го направят, защото няма друг избор. Ако не ме нападнат, ще бягам към жълтия дроп. Макар че той и да бягам към него, той няма да ме хилне. Но поне ще избягам далеч от тия идиоти. Ето така. Газ! На ти. Умря ли? Умря. Така, лошо. Айде, чао, приятел.